Ето ни тук с Любо Генчев от отбора на Лайт. Стартирахме. Шегува се Явор. Стартирахме новия сезон на лигата в Велико Търново. Тежък мач имахте с един нов отбор за нас, Карата Алто. От тази година вече са част от нашето първенство. Как ти се видя на теб мача? Ами, доста здрав матч. Карата Алто не са, даже въобще не са лош отбор. Според мен ще са даже не бих казал изненада, защото познаваме момчетата, всички са добри футболисти. Вече имат малко или много опит, един-двама от тях имат малко или много опит в мини-футбола, също и Анди в футзала, така че той ще предаде, нали, уменията си, които той е събрал последните 1-2 години. И са виждана и на терена. Момчета движат добре, играят добре със самочувствие. Днеска може би излязоха с малко повече респект към нас, което нали, показва, че те са не само новаци, или, нали, както ти каза, но са отбор, от който искат да се развиват и имат желанието, и аз мисля, че ще са един от претендентите тази година. Със сигурност те на практика показаха доста добра игра, страхотно движение, което, нали, ние тук в Велико Търново сме свикнали да виждаме, понеже нашите отбори са, бих казал, вече изявени, но мисля, че заявката им никак не е лоша за нашето първенство. Казах новаци, тъй като до сега, нали, се създадаха в Габрово и тази година за пръв път са при нас, но наистина да. Вие ще участвате на Шампионска лига тази седмица. Там какви са целите? Нямаме цели, тъй като всеки отбор, като отиде на турнир, нали, иска да излезе от групите. Това е ясно, няма нещо ново в това. За нас целите са винаги от началото, откакто сме започнали миналата година. Целите са да се развиваме с всеки един турнир, момчетата да свикнат с идеята, която се опитвам да приложа в отбора. Важното е, че имат желание. Това е най-важното нещо за мене и мисля, че това ще помогне с развитието на този отбор. Като цели в тази Шампионска лига, знаете, най-добрите отбори в цяла Европа се събират. Знаем един-два от отборите, които със сигурност ще са претенденти. Ние нямаме чак такива уникални и грандиозни цели за нашия отбор все още, но с нали, една идея се надяваме поне да излезем от групите, да направим един хубаво начало на турнира и вече каквото стане за напред. Пак казвам, най-важното за мен е момчетата да имат желание да се развиват. Със сигурност всички ще ви стискаме палци на този турнир. Най-малкото представяте, освен Велико Търново, и България на тази Шампионска лига, така че наистина ще стискаме палци. Иначе бих казал, доста смъкнахме общата възраст, доста млади момчета вече, нали, като изключим теб, брат, младите момчета наистина запалиха по спорта, идват, виждаме в TerraTrack подмладяване, при вас има 3-4 момчета по-млади в Apple, в Escrew, общо взето навсякъде. Дали, смисъл, каква е причината, може би, да се запалят толкова много според теб младите? Футбола е нещо, което събира хората, нали? Без значение на какво ниво, без значение каква възрастова група, събира хората. Тук всички сме да твърдя, познати, приятели и така нататък. Радвам се, че това нещо се случва. Младите хора се палят, специално в мини-футбола. В футзала идват много хора да гледат, питат постоянно дали ще започва отново и така нататък. Но всичко това идва, защото имат желание, искат, идват, разпускат, става интересно, виждат, че има развитие около Велико Търново в момента. Не е както преди 7-8 години да няма един отбор по шампионските лиги и така нататък. Нали, говорим за осмина, четвърт, полуфинали и финали и така нататък. А в момента, ето, миналата година имаше два отбора от Велико Търново на полуфиналите на най-големия турнир в България. Това е по-късно, за което, нали, нека да продължаваме по този начин. Нека тук идват по-млади футболисти и нека тези по-опитните да предадат това, което знаят, за да може да израстват отдолу, да идват нови и по-добри футболисти и нека се развиват отборите, специално тук в областта на Велико Търново, колкото се може все повече и повече.
Аз от години го искам това нещо и се радвам, без значение кой отбор. Важното е да е тук от региона. Ако можем да помогнем, помагаме. Ако не... Ами, благодаря ти много и отново стискаме палци. Успех на Шампионска лига. Мерси.